zaznaczyło. Ти месеци като дойда да се хранят животните, снима и праща SMS и ги гледат на компютър. Значи 9 такива хранилки и още 4 нови ще дадат. Да, на 4 места, като почне ловния сезон, малко преди ловния сезон, когато почва лова на груповия лов на дива свиня, започва октомври месец. Mm-hmm. През септември месец. За да може да с цел да групираме повече животните, допълнително храним на още 4 места, освен тези 9. А тези 9 целогодишно, 365 дена в годината работят. Винаги са заради. За колко време стига това аварел? Някъде около 2 седмици. Его в събота е зареждана предната, по-предната събота и сега. Значи 200 кг ги подава за около 14 дена. Тя малко повече от 200, 220 кг, но 200 кг за 14 дни, зато и към от 15 до 20 кг има някой свършил, но тук не беше свършил. А това устройство всъщност си е така фабрично или вече си го измислили? Не, всичко ние си го правим. Всичко ви? Да, значи купуваме и само автоматичната хранилка, варелът си го нагласим и ни. Това е те наречения тип въжена линия го прави. Използваме наклона на тирена, защото имаме проблеми с мечката. Ако е ниско това нещо, мечката се присяга и чупи хранилката. И заради той го правим на по-голяма височина, за да не може мечката, като се изправи, да може да го хване. Иначе чупят. Имахме случай там, две хранилки ги направиха направо на дърмо. А пък и на хранилка си е скъпа, тя си 200 лева. Mm-hmm. Колко вишки е? Даш ли? Да, 25, ама. Значи това деца е качал малкия. Какво е? Малкия деца е качал, това му казваме вишка. Вишка? Е, да, когато се гони района, там се качва ловец и устрелва животните. В района трябва да ги погледнем колко бяха, ама 27-8 такива вишки имаме направени. Не всички ги са долу горе. Thank you.
Влиза вътре и се наблюдава дивеча и се острелва, ако сме решили да стреляме. Място за наблюдение и острелване. Колко време може да се чака един план? Кой колкото иска. Но по принцип вечерно време се кача и по 3-4-5 часа. Примерно е то с главобол, остава цяла нощ. Дайте се оправили камерата. Добре, да се тръзва. Баба и Ваня. Става по-далеко.